Здравейте, приятели, аз съм Crossover BG. Тук е моя приятел Йори и днес ще играем Clash Royale с него. Трети епизод, доколкото от нашата поредица. Маля, аз нямам никакви честове, брат. Дигнах лево. Кой ранг си? Вече съм левел. четвърти. Маля, аз не Аз съм пети. Виж, мога да дам 60 за скелети. Не давай. По-добре ги спечелиш. Еми... Айде. Чакай малко. Битка. Чакай. Чакай. Трябваше да цъкна нещо. Френди бът. Имаме. Вече го бия за втори път. Да. Защото съм слаб. Не си слаб. Имам по-силни карти от него, но той има една, която аз... Коя бе? Казвай ми бе. У нас рицара. Ама тя не е силна бе, бът. Силна е. И то много. Ма щом нямаш магиосника, значи си слаб. Ето и ти имаш. Кой иска? Не. Глеса. Аз забравих за това, знаеш ли? Да, за това не трябваше ми го кош. Нали? Камо ти да пребиеш един великан, бе? Така сме рак. И сега умираш. Умираш. Край, мъртъв си. Остави ми кулата на малко. Ебани. Не гледай в моят телефон, бе. Много те обичка. Нали знаеш? Не, ако се опитате да сме гейове, просто така казвам, защото той... Не, бе! Не! Да, бе! Да! Край. Да, бе! Умираш? Нали знаеш? Тайгър. Нищо не сме си казали, просто да. Не, бе! Прецака се! Не! Путка! Прецака се! Ти се прецака! За прецак! Наистина ли го правиш? Наистина ли го правиш? Наистина ли го правиш? Да. Добре. Еми, ти ли разбра? О, два великана! Ма това е такова на повече. Зареждай! Зареждай! Зареждай го! Не си честен изобщо. Какво не му е честното, че не разбрах? О, ще играме. Съм да дивит. Няма па да ме биеш. А или пък да. Бием. Значи... Не често, нали? Не, аз повече няма игра с теб. Вижте го, качи гледай, качи. Няма да го кача просто. Ще го премахна. Аз няма игра с теб. Не, честно. Не мога ли я пусна това? Не може. Еш, кросовър. В битка в момента, я да видим. С кой? С китайчето. Китайче! Ще загуби това китайче. Оф, я ще игра. Ами, аз като си имам картата, какво? Ти ми я тури в разпа сърцето. Си е бан. Не. Гледаш ли ма? Не, мен ще ме прибият. Гледай. И аз играх.
Гледай. Дай му. Гледай. Дай. О, то ще фърли гадна карта. Той ще ме прибие мене. Мене не. Той пуска скелетите, аз ги нямам. Това не е честно. Точно. И ти не беше честен преди малко. Аз си бе честен, не път ти ребеш. Аз не рева. Аз съм мъж. О, то ми стане на много малко кулата. Първата. Мале. Как ще пуснеш? Уича. Кой види? Шарения. Кой уич? О, сети се. Защото аз съм позабрал геноите. Добре. Да не умреш, Хилане. То се ядоса. Ядосва се. Защото си е бангей. Оф, тука трябва да ми се... Изобщо не е честно. Той само ми пуска карти, които аз нямам. Аз? Аз, бе. Аз? Аз ще се остава просто. Ще го атакувам яко. Ма много яко. Ще го атакувам. Шмия. Трайп солола. Стига, бе, то Умирка! Умирка! Не умирка. Ти сериозен ли си? Маша умирка! Секса бе. Не, аз умирам. И аз. 606. Дай. Къде го курва си? Не, скрити! Аз си Биме. Дай, не. А така. Лека по лека. Ще стигнеш, ще му вземеш количката. Лека по лекичка. Дела. Аз ще гледам да съм ти подкрепа. О, умирка. Не. О, какви готини карти са ти пуснали. Няма, ще го биеш ти. Кой каза? Така. Той ме приви. Пусни електрошока върху кулата на малко. Не пусна върху кулата, нали? Ами аз мога ли пусна върху кулата, докато той ме е прибил? Да. Той не е честен. Точно. Аз ги мразя те да бият с така измама. Нали знаеш, че това беше бот? Не, бот, бе. Беше. Китайче, бе. Беше бот. И? О, аз ще игра срещу Йонко. Йонко, силница. Да, бе. Ма той в момента на линия ли е, бе? Да. Във Фейсбук. Да. Прибил! Дай. Иване, ти си шантова. Не иска. Бияте. Те скелети. Нищо да ти ги дам. Ти не може да ми ги дадеш. Мога. Айде, дай ми. Но те моля. Съм ти задължен. Ма забравих как един ютубър беше да направи видео. Ами виж го това видео и ми прати. Ще има втори епизод в същия ден. Тук ти е бъд интернета. Айде, виж. Великан и Рица. Е тази карта. Да, ма трябва да си на коя арена. Виж на коя арена трябва да си. Не, що ми ги е дала сега, значи мога и сега да спечеля. Айде. Напишете ми долу в коментара дали сега мога да спечеля или не. Не мога. Тази карта много ме кефи. Ето,
Пеликан. Ме кефи е та, че само две удрани е свалила една кула. О, виж това, каква яка карта е. Не, има една много як, ама забравих къде беше. И ще ти я покажа. Има няколко яки карти тук в тая. Луна, де ти показах. Да, бандитката, този. Абе, пускай! Аз искам поне малко, поне 2-3 игри да спечеля заради честа да си го отворя. Да те бия. Ма това няма да ти помогне. Ще ми помогне. Аз искам да... Айде да играем. чест. Един срещу друг. О, не, аз вече съм бит, ако искам да ме подкрепя. Илане, бе! Съчо екип. Дай за малко! Не, бе! Не, Махни го! Иска да време! Аз бях кросовър БГ и